избора на материал не съм го така обсъждал, просто това си е нещо като отдадено, сродил съм се с това материал. Стълбите дървени, чердакът дървен, стрехата дървена, самарно магарето дървено. Това е материал, от който най-лесно мога да направя нещото. С него мога лесно да се разбере. Карам го да каже моите думи чрез себе си, чрез своята същност. Дървото. Някой директ дървен, прояден от времето. Винаги ни е заобикаляло. И нещо живо е дървото, най-звимо е, като човек. Нещо като огледало на мене е дървото. Човек е много твърд, ама и мек, леко го огъваш го, съсипваш. Дървото е същото. Може да носи много и много лесно може да го унищожиш, да го запалиш, да го щупиш. Има нещо човешко в дървото. Но може да сме били от един корен в далечни времена, но да сме се разделили на различни страни. И сега да се събираме пак тук. Последък все повече се убеждавам, че човек носи своята съдба като орфис. Имам чувството, че това, което ми го разказват приказките за орисниците, е нещо, което така сигурно съществува. И аз по този път съм понесъл своя кръст, да стана художник и да пресъздавам живота, битието и духа на света, в който живея. Общувал съм с изконната народна традиция, с фолклора, с митологията. И оттам някъде идват тия неща. Баба ми често пъти ми разказва така като приказка, нали, за черена рапини дочин, който, нали, е победил така с последни усилия злото. За юдите, за самовилите. В ония години, така възпитавани в дух на материализъм, все си мислех, че абе хубаво е, ама може да не съществуват. Сега на тия така по-зрелите години имам чувството, че абе може да ги има. Па на някога ми се и така, явяват ми се, както казват старите хора, явяват ми се такива неща. И аз почвам да вярвам, че ги има. Юда съм увила. Юди, те са нещо, някакви вихрени такива създания, които, ето, когато природата е в малко по-особено състояние, те като че ли наоколо се движат, ето приближава буря и в някоя тъмна нощ. И особено когато е сам човек и усеща. Понекога са по-неподвижни от скалите на Кресненската кисура, ама понекога летат. Те пак са свързани с това как е душата на оня, който ги вижда. Някой вижда дървото, повечето виждат полета.
Важно е дали са запалили огъна другите. Те са една плюмица и не могат да седят на друго место, освен въобще в пространството. Плюмица до толкова, доколкото аз ги чувствам така, сигурно всеки си носи своите, нали, своята митология, своята космогония. Това е балканският човек. Ние сме бедни хора, балканците материално, но пък за сметка на това компенсираме, пак на това е кантар, с духовните преживявания. И ако останалите хора, които живеят в развитите страни, където всичко материално е добре, вероятно им липсва пред повече нашата митологичност. Ние от всичко правим митология. Да, самовилите са странни създания, като проява. Те са едновременно и приятели, които те крепят в труден момент. От друга страна са едно изкушение, което непрекъснато ти отнема от силата, което те тързае. Но такива се не може да ги изхвърлим. Такава е същината на нашето усещане за живота. Пак в тая посока, нали, чувал съм го от стари хора, казва, на десното рамо стои ангела на човек, на лявото дявола, и в зависимост на къде се подаде, нали, той е изкусител, те води в живота. И тук това е такова много старо, древно усещане на българина за дуализма, за двойнствеността на природата, за доброто и злото. И аз по този път, ту на този се кланям, ту на този, дано да е повече така. Катурнеме когато, защото изкусителя от другата страна е много опасен. А с течение на времето, че ли повече с тях общувам, с тия приумици мои, отколкото с реалния свят. Може би това е някакво озряване. Някога са така казвали, че който се подаде на контакт с, нали, на съприкосновени с тия юди, самовили, може и да загуби разсъдъка си и увехва. Ама може при това да е и на художника предопределеност, нали, полека-лека да изтлева в намеренията си и в реализациите си. Овена е една митологична фигура, един митологичен персонаж на нещо едновременно мъдро, силно, мъжествено и от друга страна много кръхко и уязвимо. Така както е въобще живота, силното, то е и уязвимо. Може би пак оттам, от тая връзка на моите корени с тия традиции. Така, толкова сложно се преплитат в мене различни генетични дадености от град, от село, овчар, пък занечие, пък художник, пък не знам какво. Толкова се чувствам добре, комфортно в този происход, който имам, че повече от това здраве му кажи.
Овена, Овена, просто го чувствам го като някаква такава персона, която носи някакви свръхсили. Змията е една странна така, форма, един странен персонаж в моето изкуство. Аз самия докай не съм му учел символиката, ролята. Физически змията така, стъписана като е вида. На друга страна пък знам, че тя е нещо много земно, много е мъдро. Някъде в земята седи. И пак по тия стари приказки всяка къща си има змия покровител. Понекога тя е изкусителка. Това пък идва сигурно от християнските така. Представи, че тя пък изкушава живия човек физически към греха. Но онази мъдрата змия по-ми допада, която пази къщата. Имам една картина Сенките на забравените прадеди. Така съм я посветил. Една пластика картина. Да, дядо ми, който го помня с воловете, ореше по нивите, отдолу са Сенките на забравените прадеди. На копалята му се е навила една змия. А пък в дъното се виждат къщите и самодивите, самовилите отгоре, които държат духовността на населището, които определят, чертаят живота те, вити и духовни над живота. Това сме ние. Къде езичници, къде християни, къде модерни граждани на планетата, чули не почули нещо. И в тая плетеница от терзания, от връзки с различни култури и инвенции, ли се опитаме да оставим своето, така, своето градиво за следните поколения. Преди години Казаков живеше в Сандански, известният наш художник Димитър Казаков, и в един разговор с него да ме пита: ти казва, разбираш ли от моята перспектива към... Не, твоята перспектива аз не я разбирам, но аз имам една моя представа за перспективата и всеки си носи негова представа. Това е, нали, нещо много специфично, и казвам: виждаш ли той довар, един довар имаше срещу нас, такъв с кирпич, опадала мазилка, тухли нещо, стърчи слама. И към ето, това е за мен една перспектива и това е моята перспектива. Това преминаване на времето през материята и как бавно и така сигурно я разрушава, от друга страна я облагородява, прави, нали, прави красива. И този къс довар, казвам, за мен е една естетическа величина. Аз съм така тромав човек и физически аз трудно танцувам. Като чуя музиката, особено тактърна, тъпна. Танцува нещо друго, не? Дори не знам душата ли, защото нещо... Нещо се променя, усещането вече е друго. Това е за мен е танца. Не да непременно да влезеш в буквалния ритъм на музиката, нещо друго, да стане да,
да го усетиш, да го преживееш, да литне нещо в тебе, да се откачи някоя капачка, да излезе духа нагоре. Иначе в другото време сме на земята. Ходиме, нали? Пълзиме. И може би това е начинът да лети човека чрез музиката, да се изтига. Тя го изнася го на високо някъде. Взимам едно парче, дърво, тето и кафе не може да си свърбиш на него, толкова е малко. И почвам от него да изваждам. Душа да пара. И най-ми е драго, когато така, хората не се замислят тази живот, какво е направено. И тогава сигурно съм успял. Гледат какво става там. Нещо се случва. Тогава съм така, доволен съм. Не мислят за материала, не мислят за дървото. Тогава сигурно съм го опитомил. Това къщи, нали? Накарал съм го да говори с моя глас.